Добро утро! Предупреждение за студено и ветровито време днес в цялата страна е обявен жълт код. Ще духа слаб и умерен, а в източната половина от страната силен вятър от север-северо-истоки ще има виелици. Застудяването ще продължи и към 14 часа температурите в повечето райони ще бъдат от минус 5 до 0 градуса, по-низки ще бъдат стойностите в Северо-Источна България, в София се очакват около минус 4 градуса, иначе валежите през деня постепенно ще отслабват и спират, до вечерта вече в цялата страна ще спре да вали. В планините ще бъде облачно с валежи от сняг, които още преди обяд ще отслабват, а до вечерта и ще спрат. Вятърът в планината ще бъде силен и бурен от изток северо -исток и с него ще има условия за виелици и навявания. През следващите два дни ще бъде предимно слънчево, но сутрин ще бъде много студено. Утре очакваме температури предимно от минус 10 до минус 5 градуса. В петък отново ще бъде облачно и на места отново ще превали слаб сняг, но още в събота облачността ще намалее. И тогава обаче много студено време, сутрин от минус 10 до минус 5 градуса през деня, от минус 5 до 0 градуса. Такава е прогнозата, тази сутрин продължава.